Защо си се травмирала така? Очаквах да получа подобен въпрос. Не, аз не, че съм се травмирала, просто изпадам в едни депресии за глупости, защото просто с един мой много добър приятел щяхме, т.е. не знам, нещо много се промениха ни съотношенията. Аз много го обичам всъщност моя приятел. Говоря така, защото да не казвам сега кой, не казвам момче или момиче. И по принцип не сам заради това, но не съм травмирана. Бъдете спокойни. Ако бях травмирана, пък изобщо нямаше да съм пред компютъра. Не съм сякат някои хора, ако те си мислите. И това е причината като цяло заради моето състояние. Иначе, добре съм си.